И здравейте всички, аз съм Урнал 77. Това е четвъртия епизод на FIFA Champions League. Да, здравейте! Тук е Наск 98, това е The Group. Тук са Ливърпул, Марсилия, Арсенал, Барселона. Първи рунд, значи аз играя с Арсенал и с Ливърпул. Наск играе с Марсилия и Барселона. Първи рунд е Барселона, Ливърпул. Ливърпул, Барселона, Марсилия, Арсенал, Арсенал, Марсилия. И искам да кажа, че знам, че има струпване от английски отбори. И в... Не, всъщност във всяка група си има по два отбора от една лига. Точно така. Едно, само в третата група. Не, и в третата група. Първата група Валенсия, Вилерал са от испанската лига. Във втората група Тотнъм, Манчестър Юнайтед са английската лига. От трета група Челси и Ман Сити и от Д груп също е Ливърпул и Арсенал. И да, първи е Наско 98, да видим какво ще направи. Чао! Той! Чао! Здравейте! И здравейте на всички, аз съм Наско 98 и днес това първи матч е аз сега с Барселона срещу Ливърпул. Погледнете само от Барселона какъв епичен фейс има този печага. Някакъв мангал, но няма значение. Да, всичко е опаяно и нека да започнем с великолепния матч. Не, то с Барселона. О, Лионел Меси. Така, да се обърнем. Да направим малко дигания. О, е! О, ти беше много добро, бе. Така, сега ще се пробвам да прехвърля вратаря, като съм прост. Този левак ли бе, нищо не може. Да, и ето видях. А, един път. Какво веднъж, бе, винаги да го правя. Е, Финчи! Е, че с него е! Говорят с Неймар, го правя винаги. Е, Неймар, по-добре. Не знам, аре, и нехай се почваме. Това е гол за тях, на Карол, в 28-та минута. И да продължаваме. И това е края на първото по време, 0 на 0 за Ливърпул. Нищо да се ти се паси да бе. Така и нека да започнем с второто по време. И това е края на матча 0 на 0 за тях, жалко, но поне... Браво, браво, не, нищо. Но поне 1 на 0. Хайде, нашите. Знам, че Барселона са много тъп отбор, но няма значение. О, бай, какъв як хер имаш. Така... Пишка с газ. Песи, плешивиста, давидчики, всички да. Прадняви и другите танцопол. И така, и нека да видим Рунал 77, кой ще направи. И здравейте отново, аз съм Рунал 77 и това... О, здрасти, много си готин в черно. Красави, че ти звънна. Чай, да. Да, професионал 6 минути и да започваме с мача. Де ще стане този бък? Дето на Наско не му стана. Фъки, мано, фъка! А, готово, изнете. О, това Джерард. Страхотни бутожи има той. Така. Не му стана бота, за жалост. Така, супер пас. О, какво прави? Глей, бе! О, бърках. Еми той къде ти е забутан там, чай? Две! И това да ще бъде чубан. Нещо, аре бе, ком се съжаляш. И да започваме с мача. Аре бай. Това е гол за мен, чудесно. Анди Керов кара. И отново доказвам, че аз съм the best. И Ливърпул са по-добри от те жалки тапанарки. Всички те са негри, вижте ги, какви грозни тъпи маймуни дони. И да, до другите голове, чао. И това е край на първото по време, чудесно за моите деца. Те са перфектни дългочи. Да, водя се на 0 на тези жалкари. Мяри мутни, бе! Стояне! И да, това е добре. И... да кажа, че изпуснах ново положение, защото Наско пак пушил дрога и в предния епизод, докато ме нямаше. Щупил спезано и дърто. И да, и да видим какво ще стане по... И това поед за мен, чудесно се ще с тапанари. Ливърпул се класира чудесно, направиха матч, защото най-тъпи отбор в света. И да, браво се, нищо. Ти се пак си тъпиш, мой син. И да, и
И да, сега Наско да видим какво ще направи. А, чао. И така, нека да продължаваме стачвайте сега, сега като Марсия срещу Арсенал, само да не така ще бъде екипа. Но фрешвам на 6 минути и да започнем. И сега да видим с кой печаля ще играем. О, с някакъв Валбуена. Валбуена е добър, бе. Това се човек за всеки бука. Ти имам подбори, знаеш ли, бе, брат? Ако маше ли гледа? Не ми знам аз много. Брандао, там Реми, Валбуена, там, вид, там. Виж, ако... Мандандан, да, е вратаря. Някома и така, и нека да започваме с измеди. И това е гол на Джервино в следващата минута. Стига, като е някакъв беден гол. И аз ще пана явно, но кой ми пука, за кефе. Але и... Да, ти играеш с фека камера. Да. И аре, чай. Да продължавам. А, и това е края на първото по време, но на зачах за малко да вкарам, ама... Кой ми пука и... Да. И това е 2 на 0 за тях. Гол в 52-та минута на Робин Ван Перси. Така подехме го вкара и... И това е 2 на 1. Поне вкараха един гол в 67-та минута на Реми. Един да познаеш как се. Това го пише да има. Така и до следващите голове. Махна фраб съвет тук. Сори. Знаеш какво направи? Здравей. Чуй, знаеш какво направи? И това е 3 на 1. Бахте тъпото. Аре стига блъскава, човек! Кове, цъкам да се замахне! Ами, ще чупиш на канала. Ами, не цъкам да се махне! Ами, не може, но е хубаво. Вау! И това е края на целия матч, 3 на 1, много жалко. Бахте слаба кадеца, но нищо. Все пак е за кеф. Няма нищо. А, така и... Нека да видим какво ще направи. Рунал 77. И здравейте всички, аз съм Рунал 77 и това... Сега ще играе с Арсенал, срещу... Те са... Кои бяха, бе? А, Марсиля. Той... Да. Опа, здравей! И да... Ари мъкни, бе! И... Не бе. Добре, бе, света. И да почваме. Сега да видим с кой пич ще разграваме. Да разграваме с Саня. Какви завидни техники притежава Саня. Сега Саня. О, е, бейбе. Саня са нула. О, виж какво може, бе, Насе. Виж какво може. Да, и това беше тя. И да видим какво ще направи той в този епичен матч. И да, до головете, бай. И това е гол на Уилшър, чудес начало, май твой матч ще бъде много лесен. Този гол беше много лесен да го вкарам. И със сигурност вече май Арсенал ще се класират. И да, аре чао. И това е гол за тях, аз съм най-големият апак на света, защо още направих това нещо, какъв съм тъп. Вижте просто какъв цигански гол. Вижте. Еее. Гаси тъпанашината и да продължаваме. Чао. Да, знаете, просто аз съм пълен наркоман, не видях кога съм шмача. Порто по време, ето гола моя. Ето го сега и техния. Не, ви се тая и да, много съм тъп, но нищо все пак. Арсенал трябва да се класират. И да, бай. Това е гол за тях, какво става тук, аз съм... Нещо ми стана. Мъгни, бе! Е, не знам ми. Да, чао! О, изнете е гола, ето го, гледайте къд някакъв чубанин на боца. На боца тук на 1 метър и да, бай. И това е гол за тях, what the fuck, what the fuck, what the fuck. Някакви там Марсилия ма бият. Сега ще иди си като мене. Да, бе, знам. Но
значи вкараме? Ах, мряха ли ще вкарам аз на тръмките? Ами хубаво е, човека, някой техния вратар. Дай го на реплей. Пускай зеждаш. Няма, дай го на реплей да кумират. What the fuck? Не, майко, човек, Марсилия ми вкараха нещо невъзможно се случва, така не знам. Остава. Абе, чао, не мога да говоря, само вижте ботския гол, тук някои мани мунджелът стават. И да, чао, чак съм много разочарован от себе си и бай. Дино! И това е края на матча, какво разочарование. Най се трябва да пуснеш повече голове. Абе, не знам кой ми стана нещо. Но така е по-интересно все пак, Марсилия се класират и да, това е края на тази. Мама не е по-силна. Мъкни малко е, но съм тъжен. Борко си замина в Австралия. И да, така поне е по-интересно, групата свърши, да, какъв маймуняк, много е красив, брат Пит в негърски ромски плюс. То следващия епизод. Ари мъкни бе! Да. И чао, ари ти стига дига гири, така. И да, чао. О, какъв, какви яки плитки, бай.